Здравейте от Ретро Писемания. В това ревю ще ви представим един много известен модел. Един от най-желаните лаптопи в компютърната индустрия. Моделът е IBM ThinkPad B42P. Този лаптоп се отличава със своя изключителен дисплей, изпълнен по SIPS технология, който е с висока резолюция 1600x1200. Моделът спада към класа графична станция, която се отличава освен с дисплей с висока резолюция и с професионална графична карта. В случая е използван ATIF RGL T2. Ще започнем огледа на този изключителен лаптоп с неговата основа. Първото, което забелязваме, е годината на производство. Това е 2005 година, 10 месец. Повече от 6 години по-късно виждате, че този лаптоп изглежда като нов и времето по никакъв начин не се отразило на неговия корпус, което се дължи на здравите композитни материали, от които е изготвен корпуса му, използвана много магнези, както и титани. Продължаваме огледа на тази долна повърхност, на която виждаме куплунга за свързване на порт, репликатор или докинг станция. По-късно ще ви покажем едно такова свързване. Също така виждаме, че бихме могли да направим много достъпен апгрейд на системата, без да се налага да разглобяваме целия корпус. Ето под този капак се намира оперативната памет, а в тази част е разположен твърдия диск, който може да бъде заменен с по-голям. Виждаме още отворите на стерео системата, говорителите, които изкарват доста приличен звук, което е нормално за лаптоп от толкова висок клас. Ето тук е разположен и прозорчето за инфрачервения порт. Други интересни компоненти по долната повърхност. Ето го и отводнителния отвор, който би могъл да спаси вашата клавиатура при заливане с вода и не би допуснал попадане на течност в неговия корпус, което би довело лаптопа до неработно състояние. Виждате в момента и усилената 9-клетъчна батерия, която по заявление на производителя би трябвало да изкара 4 часа и половина. Разбира се, ако батерията е нова, но все пак ви показвам в момента лаптоп втора употреба. Виждаме големите гумени крачета също така на този лаптоп, които го повдигат достатъчно при използване на твърда повърхност. Продължаваме с огледа в ето тази странична периферия на корпуса, на която са разположени двата USB, изхода, TV out, LAN, модем, съответно вход и изход за слушалки и микрофон. Ето тук виждате вентилационните отвори, под които е разположен масивен медиен охладител, който охлажда не само процесора Pentium M, но и мощната графична карта ATIF RGL T2. Ето тук има два входа за PCMCI устройство. Продължаваме огледа с ето тази повърхност, на която виждаме оптичното устройство, което в случая е DVD-RV. Това устройство лесно би могло да бъде заменено с друго или с допълнителна периферия, каквато е примерно втора батерия или флопи дисково устройство. Тук виждате VGA изхода за включване на външен монитор, но предвид изключителното качество на наличния в лаптопа дисплей, едва ли външен дисплей би могъл да се конкурира с него. Продължаваме огледа с задната повърхност, където виждате 9-клетъчната батерия, около която е разположен LPT порта за включване на принтер или друга периферия, както и куплунга за захранване. Виждате също така и двете титаниеви панти. Това са едни от най-здравите панти, които са вграждани в лаптоп. И сега ще ви покажем, че това наистина е така. Виждате, че лаптопа няма никаква хлъбина при тези панти, за разлика от такива, които се вграждат в примерно лаптопите на Dell HP. Виждате, че лаптопа осигурява над 180 градуса отваряне на горната му част.
Продължаваме огледа с предната част, на която е разположена единствено закопчалката за капака. Също така е горната му повърхност, която е много здрава и е покрита с гумирано покритие, което, както виждате, 6 години след датата на производство все още запазва и изключителен външен вид на този модел. Ето така виждате, че сме сложили налепенка върху security марка, тъй като тези лаптопи пристигат от западноевропейски фирми, които се маркират лаптопите по свой начин и след това се получава козметично нарушение на корпуса, най-вече на повърхността. И трябва да бъде сложена примерно такава лепенка. Продължаваме огледа на лаптопа с неговата вътрешна част. Стартираме първо системата. Ще ми демонстрираме работа на този лаптоп с Windows 7. Може би някой си мисля, че лаптоп е стар за такава система, но сами ще видите, че този лаптоп работи отлично, включително и с аероефектите. Докато и чакаме системата за заради, ще ви покажем, виждате изключителната клавиатура на IBM, която все още не надминате като ергономика и качество. Червения тракпойнт или джойстик, както някои го наричат, който само няколко дни след първата му употреба прави почти излишен наличието на тъчпад. Също така ще ви покажа още една екстра типична за IBM. Виждате лампичката за осветяване на клавиатурата. Която е много полезна при използването на лаптопа късно вечер или при липса на осветление. Сега ще ви покажем как работи лаптопа под нова операционна система, каквато е Windows 7. Виждате, че лаптопа поддържа Aero средата на Windows 7. Също така ще ви покажем рейтинга, който изкарва самия лаптоп. Виждате, че общо е рейтинг 3,4, като най-слабия компонент в лаптопа се оценява процесора, докато графичната система е достатъчно висок рейтинг, 3,6, както за бизнес приложения, така и за игри. И поради тази причина тя отлично поддържа наличните аероефекти. Нещо повече за дисплея. Показваме го просто какви невероятни ъгли има. Просто дисплеят се вижда от абсолютно всеки ъгъл. И е изключително наситен цвят, 16,8 милиона цвята, които са значително повече от TN Plus Film цветовете, които са само 232 000 цвята, представени като 16,2 милиона, тъй като се използва по-скоро маркетингова интерполация, отколкото техническа. Мощната графична карта на този лаптоп е подходяща за използване на външен монитор или на два монитора. Но за това ще ви е необходимо ето такова устройство. Това е порт-репликатор с ето тези изходи, сред които е и DVI. Порт-репликатор е много компактен, също така го предлагаме и в комплекса самия лаптоп. Виждате, че това капаче е предназначено точно за усилена батерия, при поставянето на която то се прибира в самия корпус. Ето така изглежда лаптопа с прикачен порт-репликатор. Бихте могли да захранвате лаптопа чрез неговото зарядно и през порт-репликатор. Освобождаването на лаптопа става от този бутон на порт-репликатора.
с този портрепликатор бихте могли лесно да се организирате работно място, без да се налага всеки път да свързвате принтери, мишки и други периферни устройства. В заключение ще кажем няколко думи за приложенията на този лаптоп. T42P е изключителен лаптоп, който е подходящ за графичен дизайн, за художествена работа, фотообработка, предпечат, поради изключително естествения си цвят. Също така се препоръчва и за хора, които продължително работят на компютър и биха искали да запазят своето зрение в продължение на дълги години, тъй като естественият цвят на SIPS в много по-малка степен натворва зрението от стандартните ти импресиум матрици. С това ревюто на Retro PC Mania за този изключителен модел IBM ThinkPad T42P завършвам.